Имаше ли такива случаи, когато някой е откраднал мома? Имаше, аз, понеже съм по-стар и запомнях такива случаи. Тогава и крадя. Някой хареса някаква мома и я открадна. Те са крали. Коя е Малячка. Ага, и та Алифия на Мальчо. И не е ли? Тя беше опасен случай тогава. Разкажи ме това случай. Ти били на седянка и при излизането на седянката я грабват. Косата, нали, с плитки, косата завее на ръката и за плитката и тя ще не ще върви. Точно така. Върви и там баш при Тефо. На Мальчо жена му? На Мальчо жена. Къде ти го записва Лора, къде те откарах от тях? Къде Дрънка и кое? Жената му, той е открал. Оте не са се сетил да ти разкаже за тази история как е било, да виж интересно случай. Да? И там при вярен случай? При Тефо ни си живеем в старата къща. И слушаме, са вика, писка се отдолу. Наша баща и нищи на нея. Майка ми Ала. Да. И тя рука на наша баща. Нище търчи. Той беше ловджия, ловец, наша баща. Имаше пушка. Почуди се да иде с пушката, да я арестува, като паси остана. После дойда тя Аджу Левити, заведа го да идат да я терат. Ти е тук, къде е вашата градинка? Под скалата са залепили под скалата и няма заминали по пътя нагоре, обаче не може да я видят. И запушили устата с пестимеле. Да. Пестимеле запушили устата с забратката. С забратката в устата. Тя не може да рука. Ти предпуваш. В нашата градинка са заминали, не можели да я видят. Насилие? Сега няма вече такова насилие. Сега с любов. И тя се мири с него. И стана живота, ти беше свидетел. Ергенина... Той оказа добър човек. Ергенина и други двама като придружители, като охрана все едно. И това е. Тя щом спи снег, край века, кой ще вземе? Щом спи снег, значи край. Иска не ще живее снег. Дори нищо да ни е направил, никой не я вярва вече. Това е. Нема вяра. Срамно. Срамно. Джамиле Мари, аджичка Джамило Джана, Джамиле Мари, едничка на майка. Джамиле Мари, аджичка Джамило. Джамиле Мари, аджичка Джамило Джана, Джамиле Мари, едничка на майка. Джамиле Мари, аджичка Джамило. Първата или втората? Много е трудно. Която искате. Първата ли е та? Всичка нощ си одил, цяла нощ одил. Ако искате тая будимска кралица. Па има и за будимска кралица. Мори, ой кралици, джанам, будимска кралица. Мори кралицата и джанам, санюк ли санювала. Мори тя на краля джанам, тихо ли изговаря. Голяма разлика. Едно време имало път такъв подобен случай. Някой разбрал, че жената му шава с друг мъж, да речем. И той е излъгал, аз заминавам, примерно в Германия или в друга страна, заминавам на работа. Добре. И излязъл из къща и се скрил някъде, а тя още същата вечер пазарила другия. И той по някое време се връща мъже и фаща с другия мъж.
И на другия мъж го почукал по рамото и му отворил вратата, рекал, заминавай си ти, каза. Ама проскочарката той видел, че оня мъж е дал 10 лева на жената. Той влязъл вътре и рекал, но ти си свободен. Тя взела да скрива парите. Парите нема и бараш, каза. Легни, спи си спокойно, няма бараш парите. Нито карал, нито бахтал, нито нищо. Обаче тя 10 лева искам редовно да седят на масата. Няма и пипаш. Всеки ден. Ден, нощ, това, онова. Да ги видиш. Тя пари ще са на масата. Тя днеска повърди парите, издишай тежко. Утре повърди парите, издишай. И за една седмица починала. Психически умори да се осъзнае, че не е право. Не е нито бахтал, нито нищо. Ето така. Това е истински случай. Истински случай. Истински случай. И за хляба истински. Айде, идите направи го в този път.